Китай е страна с велика история и богата характерна култура. Древната китайска мъдрост приема, че цялата природа и космос се състоят от 5 основни елемента – дърво, огън, земя, метал и вода. Различните вещества, които изграждат света, могат да бъдат причислени към един от 5 елемента въз основа на техните свойства. Ето защо ние казваме, че материята, от която са изградени природата и Вселената, се състои от 5 елемента. В естествения свят всичко, което расте, спада към елемента дърво. Всичко, което се характеризира с топлината, спада към елемента огън. Всичко, което е основа и се характеризира с дебелина и тежест, спада към елемента земя. Всичко, което е фокусирано, концентрирано в себе си, се причислява към елемента метал. И всичко, което има свойството да хидратира, спада към елемента вода. Разпределението към 5 елемента се отнася и до човешкото тяло. В нашето тяло се намира сърцето, черния дроб, дълака, белите дробове и бъбреците, както и други органи. Ако 5 от горе посочените органи не функционират правилно, то и техният собственик ще загуби своята жизненост. Те също са свързани с 5 елемента. Китайската медицина счита, че черният дроб принадлежи към елемента дърво, сърцето принадлежи към елемента огън, дълакът е част от елемента земя, белите дробове спадат към елемента метал, а бъбреците принадлежат на елемента вода. По този начин, взаимните връзки между отделните елементи също влияят върху функцията и здравето на нашите вътрешни органи. Най-важното е, че ако искаме даден орган да бъде здрав, трябва в същото време да се погрижим за здравето и на другите органи. Също като останалата част от природата, и 4 сезона са подчинени на правилото за 5 елемента. Това означава, че ако искаме да сме здрави, трябва правилно да се грижим за здравето си през всеки сезон от годината. Така че през пролетта трябва да изчистим черния си дроб от токсините, като орган свързан с пролетта. През лятото трябва да подпомогнем и укрепим сърцето и дълака, през есента да увлажним и пречистим белите си дробове, които са най-предразположени към заболявания през това време от годината. А зимата е специалното време, през което трябва да се погрижим за бъбреците. Продуктите на Тиенс ще ни помогнат да положим съответните грижи за нашето здраве през различните сезони, т.е. да се пречистим през пролетта, да регулираме функциите на организма си през лятото, да допълним липсващите в организма ни вещества през есента и да предпазим организма си през зимата. Китайците казват, че природата, небето и човека са свързани един с друг. Те са зависими един от друг и се намират в един цикъл. Така че, за да полагаме правилна грижа за здравето си, трябва да използваме знанията, скрити в природата. Когато достигнем до тази вътрешна мъдрост, със сигурност ще открием правилния начин да съхраним здравето си. Въз основа на теорията за 5 елемента, Тиенс Груп е разработила гама от продукти. Всеки от препаратите на Тиенс може да бъде включен в перспективата на принципа изчистване, регулиране, допълване, профилактика. Добавките на Тиенс ни носят здраве и прочистват организма ни от токсини, за да можем да бъдем истински здрави. Веднъж след като регулираме правилно функцията на белите си дробове, бъбреците, сърцето и дълака, ще си възвърнем естествено хармонията между 5 елемента.